Здравейте, приятели! Аз съм PlayingBear и днес играем Mortal Kombat X. Не съм сигурен. Свърши сезона вече. Хайде де. Тести лък. Вярно. 500 монети, окей. Така. 277 такива. Да би случайно след да има намаление на паковете, а? Не. Значи, още 80 трябва. Още 80 трябва да съберем. 8000, окей. 10. След 2 дни свършва този сезон. Нека почваме. Кое място? Да, разбира се. Интернета. Нека почваме. Така. Може и малко по-лесничко като за начало. И как може да ми се паднат тези за начало? Предположение, че аз не имам 0 точки. Това даже е откачено. Добре, също тези ще играем. Малко тъпо. Така, да почваме. Не разбирам какво е това синьото, ама... Какъв е този огън? Защо ме подпали? Това е гадно. И вечно ли ще трябва това? Стига. Спря. Той ми взе 2000 живот. Както и да е. И без това той има готова. Още... не. Тази. Тази е отвратително силна. Айде да би. Да, именно това ме дразни. Виждате ли? Как изведнъж изчезва в най-подходящия момент. И сега мога да си използвам супер силите, което е много лошо. Много лошо. Айде, стига. Вече. Мога. И то... И какъв беше смисъл? Именно това ме дразни. Виждате и как в най-подходящия момент изчезва. Това е отвратително. Вижте. Това даже... няма смисъл. Той ми взе много, между другото. Ми взе. Този да убивам. Много малко. Този е първо убих. Не. Това не беше много. И какво е това за очите? Все пак доста добре се справяме за по-силен отбой и с особено тази. Така. Чакай. Хоп. Автомата. Готово. Супер! Това беше много добро. Използва си цялата мощ. Аз се убих. И остана тази, която е много слаба. Така. Доста добре се разви играта. Ето, готово. Беше доста силен отбор противниковия, но успяхме. Така. Добре, получихме 15. Все повече събирам. Все повече. Един момент. Малко е... Лош отбор. Много лош. Силен. Не лош, просто силен отбор има. Това е лошо. За мен. Но все пак, кой знае? Вау.
се казва. И как още от началото вече има такова. Не, само 533. Окей. Това беше нещо особено. Това беше хубаво. Този винаги ми се струва някакъв много странен. Просто и така си стои. Вижте. Как само си стои изправен. Бе, умей. Окей. Това. Но сега ще ми използвате и тези. О, идва. Regeneration му дава. Галост. Regeneration. Колко много му дава. Този колко ми взе. Добре, нещо пак ще го победим. Не е нещо невъзможно. Добре. Така. Този веднага да отиде да убее всичко. Супер силата. Само 686. Как така? Това беше много малко. Така. Тя все още не си използва силите, което е хубаво. Вау. Това ми взе доста малко. И готово. Бихме ги. И вдигаме левел на силния ни герой. Супер. Така. Нека продължаваме. Това е лошо. Диамантена карта имат. Това е много лошо. Чакайте малко. Просто трябва да се наместя. Микрофона малко по-далече и е неудобно. Това е тая пушка. Какъв той е герой? Аз дори не знаех, че има такъв. Нещо ново се добави. Това не го помня. Със сигурност това не го помня. Няма значение. Франкенщайн. Франкенщайн има много малко. Ама сега пак ще си използва това, дето става. Жалост. Много маза това. Как извън се пробужда. Но я да му вие супер силата. Нищо особено. Готово. Това беше доста лесно. Пак. Аз викам да направим още една игра и да спираме. Между другото, скоро ще отварям чест. Скоро. Започва. Не знам. Падат ми са силни противници. Това е лошо. Искам да ми се падат поне на моето ниво. А те са силни. Този повече ми правеше нещо, да. Поне имам много живот, тъй че. Така, нека го убием. Това беше доста. Живот му взехме. Този тук е малко по-апгрейднат от миналия, тъй че по-бавно му взимаме живота. И така. И разбира се, той сега става. Каква изненада? Да, разбира се. Стига. Стига всичко върху мен. Стига. Идва. Много лошо. Много лошо. Взеха ни много. Това беше силно. Взеха и много живот. Стига, той има галост. Но поне не е върху главния ми герой. Все пак. Бързо, идвай. Стига, де. Идвай. Добре.
Това беше напредната игра, въпреки че един ми беше на максимум живот, но все пак за малко. За малко. Така. Ами, може би най-сетне следващия епизод ще събера достатъчно монетки, за да отворя чест. Тоест, пак. Аз го наричам чест. Не знам защо. Той е пак. – 12 часа. Днес сега колко часа е? 5. Да, струва си. Изпращаме най-силните хора. Този прави 100%, ама айде, ще сложим и другите. Вау. Толкова е силен, че сам може да ги победи. Но все пак слагам всички. Нещо друго за 4 часа? Тази штука да ви сложа. Както и да е. Ами, да, приятели. Мисля, това да е всичко за този епизод. Най-вероятно следващия вече ще съм спестил за пакъл. За пак. От който най-вероятно няма да се падне диамантова карта, но кой знае, може да се падне. И да, аз съм Пленк, бе, и чао!